Финалната ми история тази вечер е от света на трудната и превратна лекарска професия. Не е тайна за нито едно медицинско лице, че пациентът е враг, в най-добрия случай военнопленник. Този, който вярва, че е болен, е склонен на чудовищни издевателства върху благородните последователи на Хипократ. Докторе, тук нещо ми има. Има ти. До вечерта ще падне. Пространен и богат спектър от формени идиоти всеки ден посещават лекарските кабинети, просто защото нямат нищо друго за правене или са потомствени хипохондрици. Това, приятелю, че от време на време плюеш кръв. Не е повод за паника и призоваване на господнята милост. Всеки понякога киха са сиреци. Приеми факта. В края на краищата. Общата кубатура на вътрешните течности никога не може да се намали кой знае колко с някакво там вътрешно кървене или повръщане. Спокойно. Спокойно. На времето хората чумата караха на крака ти, пациент ти, но си хукнал да се жалваш от един най инфаркт. Ами да, да, така е. По някое време сърцето ти ще поспре така. ще се огледа, и ако искаш, ще продължи да помпа. Ако не ще, мери като нормален човек. Какво се гърчиш и жалваш от жестоката съдба, а? Колко хора умряха учтиво и нормално. А ти искаш да те лекуват. Искам да ме лекуват, аз съм болен. И тази досада от страна на пациентите засяга всички специалности в медицинската професия. При един очен лекар влязла една красива млада госпожица и още от вратата креснала Докторе, събличай се! Ма един момент, заекнал на лекаря. Как така да се събличам? къде на къде? Вие знаете ли къде се намират? Мадамата решително извадила <към> пистолет и казала, знам, приочен лекар. Събличай се. Пред долото на огнестрелното оръжие и фанатичния поглед на мадамата, доктора няма друг избор, освен да се съблече гол. Тогава госпожицата също се събляква, придърпала към себе си и с нетърпящ възражение тон и пистолет опрям в челото му. Момент, това е слепоочието, е тук те. Наредила, вкарай ми го целия сега. Очният лекар се починил. Вкарвай още, явно добавила маската. Още? Абе ти още можеш ли? Още? А така! Ето при това положение ми се насозяват очите.